И така, приятели, здравейте отново. Намираме се в поредният ни подкаст в студиото, което нашите домакини от а, студио VoiceBG са ни предостъпили. Студио Паунсбет с моите следващи гости, които не зная как по-точно трябва да представя, защото те са се странно развити и ако за вас са познати като едни от любимците и героите на Игри на волята безспорно, то имат а, и много голяма фен а, маса от ученици и подрастващи момчета и момичета, защото те са и учители на деца. Това е един страхотен пример и не случайно те са тук днес. А, представям ви ги Чекала, както си, всички го познават, а, от последният и сегашен сезон на Игри на волята. И разбира се, моят приятел Юли, който е участник в Maximum Revenge за българската роза а и емблематичен участник и финалист в а, първия сезон на Игри на волята. Юли, здрасти! Здрасти! А, защо сме тук, защо сме се събрали, както вече стана традиция, събираме се за да коментираме различни неща, за да коментираме а, различни теми и а, първото, което ми се иска да ви попитам вас двамата, как оценявате и какви са наблюденията ви относно това, което по-скоро ще попитам Юлиан първо, това, което виждаш в а, последния сезон на Игра на волята, участниците и представенето им, защото, както знаете, следва до година, през 2023 година, нов сезон на Максимал Revenge, който ще снимаме на морето, да сме живи и здрави, и ще отправяме покана към някои от сегашните участници. Ами аз с доста голям интерес след този сезон. Наистина от а, всичките сезони, които минаха, този така представлява доста голям интерес а, за мене. Наистина са ги събрали доста интересни личности и характери. А, за сега самия формат а, и участие наистина показват а, голямо надграждане, както в игрите, така и в а, кадрите, които са намерили да участват в момента. Разбира се, аз имам и свои фаворити. Ам... Кои сте, ако не е Ами, Филип, Гого, Алекса. Да. А, наистина, изключително много харесвам Гого, защото той е много така земно момче, много добър а... и наистина показва, че наистина е нинджа. Също така, много харесвам Филип, по проста причина, че намирам някакви сходни черти, нали, между нас двамата. <съща> наистина той е отдолу черната овца там в това племе, постоянно го номинират, постоянно ходи на е, елиминации, връща се и така допада ми като състезател. Алекса е доста хитър, също доста комплексен, наистина доста бързо се адаптира в целия формат, в игрите, но след тази тежка загуба на неговата половинка, сега ще видим как ще му се отрази това за напред и така. Ми супер, ти гордо направи един а, така, разбор на, на силните участия. Аз няма как да не се обърне към а, Чекала. Той все пак е бил, така се каже, вътре в, а, в сърцето на, на този сезон. А, за мен е малко мал шанс и съм убеден, че той а, заслужаваше да го да продължи напреде. Доста още, показва страхотни качества. Аз, а, от това, което съм гледал от сезона, всичко е много хубаво. Показва много борбеност. Пребори се за мястото си след толкова битки. И просто един мал шанс. Понякога знаем, някоя игра не е нашата и я губиме. Случва се. Какъв е твой коментар за сезона? Със сигурност си говорим много по тази тема, но ние е интересно да, да те чуеме. Благодаря ти много ми так за яките думи и за готиното представяне. Еми, за сезона, и аз мисля, че ужасно много силни играчи са събрани, повече от обичайното. В... А, на мен ми е направо впечатление, че в предни сезони взимат по няколко по-така открояващи се играча в племе, докато сега са малко повече. Повечето играчи се открояват с силни качества, по малко са тези, които да не покажат нищо. А, ако трябва да си кажа фаворитите, на мен основен фаворит ми е фифо това, което каза Юли, между другото, се припокрива доста, доста с моето ja, мнение. че е най-комплексен. Да, да. да. Като... И също аз още докато бях в играта <съсъс> с FIFA, нали си бяхме най-близки, не е тайна за никой, и му казах, ще видиш, запомни ми думата, те ще те сравняват с Юлиан от първи сезон. <съсъс> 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 и така и стана, не между да. Да, да, да. На всяка из интернет чета коментари, че Фифо, е новия Юлиан. Да, е такива неща. Освен Фифо, Uh, всеобщите любимци, Гого също ми е фаворит, Георги Половеца също, Генчо, Левтеров. Да, имам, имам изключително. Ако в, в, в други сезони се наблюдават така един-два образа, които изпъкват uh, в годница, да така да кажем, аз uh, с ръка на сърцето от твоя сезон uh, бих посочил теб и Веско, примерно, yeah. нали? хората, които така поизпъкнаха, да си yeah. каже. Uh, от uh, другите сезони, без да омалуважавам абсолютно никой, нали? Бобката, Милен и тези, нали? Имаше пак такива единици, докато тук има страшно много. Тук uh, има 7-8 мъже, а и жените не са слаби. В този сезон са много силни. Поне това, което виждам. Жените, жените са с истински кучета. <laughs> значи <laughs> вчера, вчера ли беше? Не знам. Ние сега го изучваме по-късно подкаста, но uh, гледах една битка, отпадна на на Алекс, приятелката лица с това русто момиче, как се казваше, ралица. ралица. ралица да. Много тежка битка си веще, дънери да се вадат и така нататък. Сериозни изпитания за, за, за слабия пол, така да се каже. Ако може да ги. <laughs> <съпо> <съпо> да, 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 наистина. Битката беше някаква... Е... Буквално се носи елиминационна, а тя е капитанска е елиминационна. По принцип съм забелязал, че капитанските са някакви баланс, много рядко някакво трасе. Сега беше някакво трасе, където да изисква много комплексни качества. И за жалост Елица се тръгна, която беше една от най-добрите жени. Определено, да, и тя показва много качества. Въпреки, нали, така, че я нападат от време на време и всичко, аз поне по това, което съм гледал по, по предаването, съм видял, че е доста силна като, като изява. Yeah. Ами, според мен Елица отпадна поради простата причина, че се събра с Алекса и според мен изгуби фокус върху крайната цел и може би вечерта там, като се гушкаха, нещо умекна според мен и затова тия градини се сториха доста тежки. А, според мен... Това е основната причина да загуби. Изгуби фокуса, просто когато се събра с Алекса, вече се отдай на него и въобще Възможно играта е. беше на здравен план. Възможно е пък точно пък тази загуба, пък да фокусира Алекса в играта сега и да стане пак фокусиран, защото е можело, да, можело и той да загуби фокуса, ако тя беше станала. Така че предстои да гледаме, ще разбереме. Разбира се ние ще поканиме някои от а, хората, които вече споменахме. А, и тук е момента да, да се обърна към, към Чекала и да му кажа, че има официална покана от мен за следващия сезон в, а, в отбор с жена, която предварително ще му бъде обявена. А, така че тази година концепцията ще бъде по-различна. Двойките няма да се сформират в игра, както беше в този сезон, където беше да. Юли. Uh, и в момента, който тече, двойките ще бъдат сформирани предварително и всяка двойка ще има възможността да се подготви максимално добре за, uh, за сезона, който следва през uh, 2023 година, да сме живи и здрави на морето, ще го заснемем и имаш uh, моята покана, ти, ти ще прецениш дали да се включиш или не, разбира се, нищо не е на сила. А ти имаш моята благословия и от сега ти казвам, че знаеш какъв ентусиаст и колко ги обичам тия неща. Ще присъствам. Добре, много се радвам. Това е максимал ревенш, както знаем всички, е максимален реванш. А, ние смятаме, че всеки един човек заслужава втори шанс. И тук не говорим само за играта, като състезание, а говорим общо погледното шанс за това да, да бъдеш чуд, да кажеш нещо, което си пропуснал да кажеш, да направиш нещо, което си пропуснал да направиш. Разбира се, при нас е малко по-различно. Сега ще поговорим за настоящия сезон. При нас нещата са малко по-различни, защото се състезаваш не с отбор голям или сам, а през цялото време с партньор, с жена, която е твоя гръб във всяка една от битките. Юлиан самият знае много добре за какво става въпрос. Както ти можеш да я вадиш от игрите, така и тя може теб да извади от някой от игрите. Така че, смятам, че е много, много интересно и е непредсказуемо точно заради това, защото не можеш да разчиташ само на себе си. В тази връзка, Юли, в последните епизоди, които излязоха, наблюдавахме преките сблъсъци между вас в състезанието с тегленето на гумата. Спомняш ли си този момент срещу двойката, с която се състезахте? Да, как а, няма да се спомня. Стоян, това му беше една от мечтите да се изправи в някаква силова битка срещу мене. И аз му казах, че се радвам, че ще има толкова шанс да се изправи на точно такава битка, която искал да се изправи срещу мене. Той беше с и Ванче. Наистина битката беше доста жестока. Много тежка. А, много тежка беше. Наистина аз малко я подцених самата битка, но наистина веригите, гумите, а, нали, отката, който той ми даде и ме напълваше през цялото време. Даже тогава си спомням, че май леко контузих а, Лора, защото толкова вече се бях надъхал да го победа, че я ударих нещо с гумата или с веригата. И аз не разбрах, но беше доста така запомня се момент според мен. Да, предишната ви игра заедно, пък казахте изключително много качества също в играта с баланса, с топчето и с платформите. Вече Боби, Боби Лазуров ни гостува и той каза, ви казва, през цялото време, само те чувах как казваш и двамата едновременно са заедно, yeah. двамата едновременно, през цялото време, в началото, в първите курсове, нали, се движихте супер изравнени, просто и двамата сте много добре физически подготвени. И играта беше много интересна. Как ще коментираш ами, по спомени? аз искам да коментирам, че някакво да се ложим. Аз, когато влезнах в Максимал Revenge, знаех, че общо взето всичките състезатели, фокусът е върху мене. А, и, нали, аз не се притеснявах от това нещо. А, наистина ми се искаше да се изправя срещу всеки един от тях и да имат възможност нали, да направим една истинска битка, защото знаех, че тези състезатели, които ти си събрал, а, нали, те се доказали, хората ги харесват, наистина са показали някакви качества и много се радвам, че с Боби разчистихме една сметка, която той много държеше да, да се справи срещу мене на битка и просто така се наредиха нещата, че имахме тази възможност. Но, нали, изключително съм благодарен на Лора, защото финалният елемент, нали, изигра много важна Случова. роля, топчето и, нали, и всичко там... Но реално аз през цялото време я напъствах, успокоявах да, между... я, казвах, че не трябва да бърза, трябва да е събрана, да не се подава на адреналина. И тя даде най-доброто от себе си въобще. Просто бяхме. Между другото, за да кажа и на него. А... При сформирането на двойките се получи един а, много така, контрастен момент с тяхта двойка Beauty and the Beast. <съкъл> <съл> а, момичето, което нали, е така, с очаквано най, най такива очаквания, най-слава, най-финна, най-от представянето и така по-притеснителна. Срещу Юли, който, знаеш, <съл> той умира от гори <съл> в играта. И беше много интересен момент и даже си спомням в тази игра, в началото на играта, Лорчето от притеснение, не да, толкова да. в играта, колкото към него, трепереше милата през не цялото може време. Да закрепи точно и аз се дърпам почката по да изравня ъгъла, нали, за да може да... Но пък да това, което мога да кажа за Лора, без да издавам, разбира се, развоя на играта напред, защото те първа има още много силни епизоди. Лора с цялостно си представяне, както и с първата игра висенето на тънкото метално въже. Yeah. Затвори устите на всички критици и показа изключително много качества. И те първа ще показва още. Така че една страхотна двойка сте и ще видиме напред докъде и какво ще се случи. Между другото, какви са твоите очаквания като, като двойка, която може би ще достигне до финала? Говориме за... За представителите от, от, от твоя формат, от Игри на волята, там, там са и Стратимир с Елизабете, Юлиан е, както вече казахме, с Лора, а, кой Борислав е, Боби е с Елена от неговия сезон, Морунов е с а, неговата съпруга. Така че е много интересно. Той де-факт <съква> се бие да, срещу, срещу да, жена си. Да, да. Яко, яко. Не сте, не как а, са ти впечатления? Какви мъже сме събрали като цяло? И как, за, на кой залагаш? Разбира се, можеш да се абстрахираш, че Юлиан е тук. А, да. Абсолютно да. А, значи аз още като гледах представянето на участниците, се скефих супер много, защото видях, че си събрал само някакви машини, особено участниците от Игри на волята, на които аз най-много симпатизирам като фен на реалитито. Uh, Юлиан, всички искат да го видят в uh, подобно реалите още от, да, да, още от първи сезон на, на сам, включително и аз. Аз съм ти голям фен на играта. Благодаря. Uh, не мога да коментирам, защото все още нямам време да го изгледам. Обаче, при първа възможност ще го изгледам, но със сигурност двойката Елизабет и Стратимир ми прави някакво такова впечатление, защото и двамата са полуфиналисти в uh, сезона. Може би те ще дръпнат доста напред. Uh, много не знам как да го коментирам, като не познавам част от участниците, ама а, твоята партньорка, не знам как ще, как ще ви се получи играта да, с нея. Да. От те всички знаем, да. че си способен на много неща, обаче момичето... Да, не когато знам... зависиш от партньор, вече нещата се променят коренно различно. Не му, понякога не всичко зависи от тебе, но най-доброто предстои. Абсолютно съм съгласен, че най-доброто предстои. Да. А, точно, точно заради това казахме, че и ти ще имаш а, партньорка и точно това ще бъде различното, че когато я обявим и нея и когато ви кажем вече официално, че вие сте двойка, а това ще се случи предварително, преди снимките, които а, ще имате достатъчно време преди заснемането на сезона, за да можете да се, така да се каже, паснете, да се видите, да се опознаете, ако трябва за да изградите правната си стратегия, защото при тях беше малко шоков елемент и момент. Те реално разбираха партньор си в последния момент, но всяко едно от различните концепции има своите кръста. Добре, в тая връзка сега много ми се иска да, да поговорим и за темата, заради която и като цяло, и вие сте тук, една от темите, защото има и други, това, което правите вие и което проповядвате в свободното си време. Защото. Ако зрителите ви познават като реалити герои, които са а, страхотни състезатели в игри и така нататък, то вашето ежедневие е женевие, свързано с спорта като цяло. Вие а, и двамата сте учители. Вие и двамата сте се фокусирали в това да възпитавате децата и да ги а, учите към уважение, към любов към спорта и всички тези добродетели. А, ти си в 32-ро училище, мисля. Да, Учител? точно така. Какво мислиш за спорта като цяло в България и за системата и за всичко, което ти си иска да кажеш на тази тема? Ами, малко съм скептичен за спорта като цяло в България, защото в повечето спортове някак си не се подпомага на нашите спортисти достатъчно, за да бъдат мотивирани да продължават и да продължават и много, много таланти се пропиляват Именно защото няма награждение. Добре. А, ти работиш с малки деца. Тяхната психика все пак не е така обременена като нашата. И предполагам, срещаш и виждаш и разбираш какви са техните нагласи. Децата ни имат ли желание да го правят това нещо? Как идват в част по физическо? Каква е, как, каква е а, настройката им? Какво възпитание усещаш, че са получили в къщи? относно всичко това? Ами в моето училище, в което аз работя, то се води елитно училище. Там децата са наистина много добре възпитани и повечето от тях идват с удоволствие в часа си по физическо. Разбира се, има изключения. Не всеки е спортист, не всеки обича спорта, някои харесват математика, музика, рисуване и така нататък. Обаче ми прави впечатление, че децата в моето училище предимно идват с голямо желание. Доста от тях са спортисти, а, занимават се с гимнастика, с футбол и с всякакви други спортове. И аз се старая да ги мотивирам допълнително да продължават да се развиват точно в сферите си. И се старая също да им показвам какво биха могли да правят с тялото си, ако продължават да спортуват. С а, различни методи. Показвам им салта, които съм научил през годините от акробатика и така нататък. Показвам им... Uh, боксови, а, uh, боксови... Приломи, така да, да Да, да, точно така. И Техники. всичко, точно. Какво да се сетя всичко от спорта, гледам да им покажа, за да видят какво ще могат, ако продължават. Да, това за бойните спортове е много интересна, много интересна скоба, защото по-голяма част от обществото и от възрастните, така да кажем, хората на нашата възраст са много скептично настроени към бойните спортове а всъщност не осъзнават, осъзна, че бойният бойния спорт дава изключително много възпитание, уважение, респект, много работи върху психиката на, на, на човека и хората, които практикуват бойни спортове, в никакъв случай не трябва да се а, определят като лоши хора. Това, че те се състезават в някакви а, ринг, а, арени и места за... За това не значи, че те са такива и извън това. Юли, ти си много близко към бойните спортове като цяло. Значи аз са доста така наидване, когато пътувах насам за студиото и доста се чудех, ако ми зададеш въпроса за спорта, как бих отговорил и как бих реагирал. Искам да ти кажа, че нали, доста хора знаят, че аз съм много директен и казвам така истината. Значи, моето мнение е, че спортистите са последната дупка на кава в България че въобще няма никакво спонсориране, че базите са в укаяно състояние, че мотивацията изключително много липсва на, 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 ли, на децата да тренират в тези мизерни и в тези лоши условия. Значи, когато побеждаваме, всички идват да се снимат с тебе, всеки иска да се докосне до тебе, но когато става въпрос за, за спонсорство, за подкрепа, за инвестиция в тези спортисти, а, всичко изчезва. За съжаление, в България спорта е на много критично ниво. Това не ме радва и не мисля, че ще се оправи скоро, ако хората, които са на сериозните постове, не предприемат нещо за това нещо. Защото наистина има хора, които имат желание да се развиват това нещо. Защото спорта както изгражда социална среда и навици така а, създава и уважение към, а, към хората, към спорта, нали, а, и, и просто а, спортистите много се пренебрегват. И на мен това е много болно. Добре, защо е това нещо? Защо е това? Защото аз колкото и да звучи грубо, ние и тримата сме реалити участници. Реалити герои, така да кажем. И, а, и на, наш, нашите фенове, децата, младите, те ни се радват, защото сме такива. А но както казах в един от подкастите, явно очевидно няма, няма, истински спортисти, на които да се възхищават и децата ни са принудени да се радват на реалити участници, защото нямаме, нямаме, спортисти. А нямаме спортисти точно защото това, което каза ти, е в ужасно състояние. Пример ще дам с Ивет Горанова. Знаеш, да. тя ми е близка приятелка и на теб. Точно така. Тя идва при мен и ми казва Нямам, ня, няма, никой не ме търси нито за облекло, нито за. А тя олимпийски тя шампион. Тя е олимпийски шампион. Аз ще дам, само ще кажа, няма да казвам бранда човека и е, каквото и да било, защото не съм такъв човек, но аз реших да ви помогна и казах, чакай, ще се обада, попитам и я предложих и казах, хей, човек, така, и така ти имаш екипировки, работи. искаш и Вет Горанова да, да ви бъде лице да из... по един анцок, по една тениска, по едно такова. И той, и той ми вика, ми тя, няма така, не е много, няма последоват. В същото също време на, на, на подобни хора като мене а, дават и правят, а, знаеш за какво говориме, да. обличат и така нататък. Ние олимпийският шампион не го подкрепяме. Пък какво да говориме за младите момчета и момичета, които те първо трябва да тръгват? И ето там е много сбъркано. Това е начин на мислене според мене. Това е начин на мислене. Просто ни е объркано мисленето и оттам тръгват всичките проблеми. Просто не се обръща достатъчно внимание на спортистите. За съжаление. А има доста кадър... Значи искам да кажа, че в България има изключително кадърни хора. Тоест има наистина, ние имаме както генетични заложби, а, така и, и, и дух. Нашия дух. Но се опитват да ни сумат духа вярата. Когато един човек няма дух, няма вяра, той психически не е стабелен. Дори да стигнат на много високо ниво, те се пречупват. Нямат психика. За съжаление, това е много зародено много отдавна. Ни промиват. А, също така исках да кажа за бойните спортове. Значи бойните спортове не са за всеки. Това е много тежък спорт. А, доста лишения, доста тренировки, доста контузии но тези, които успяват да издрапат и да устоят, това са истински мъжкари. На тези хора наистина могат да се разчита, защото те няма да те подведат. Бойните спортове не е както хората си мислят, че влижат в залата и почват да те бият. Няма такова нещо. За мен бойните спортове е философия, дух и тяло в едно. Ти няма как да си добър файтър, без да си едно с духа и тялото. Тоест, как да ви кажа, има, имаме много добри файтери и искам да сега тук да ги кажа, прямо няколко имена. Прямо Антон Петров, е първия световен шампион по Муай Тай. Той се бие в Тайланд. А, почти никой не знае за него. Стоян Копривленски. Значи той се бие в Гори, Имаше матч за титлата. Много малко хора знаят за него. А Антон Петров пропусна да кажа, че е първия българин, който се бие в Гори. И той срещу Марат Григорян, който е носител на пояса. Както и да е. Имаме много, много активни спортисти, но за съжаление просто културата не е така. Ние не ги знаеме кои са. България не е спорта само футбол, баскетбол и гимнастика. Има и много други спортове. А да не казвам състоянията там в тези а, нали, федерации, а, да не казвам футболистите къде се снимат, с наргилетата, по дискотеките, с колите. Те вкарват комплекс на хората. Тоест те вкарват комплекс, а не се развиваме като спортисти. Затова хората и децата се кефат на реалити героите. Защото в този формат, в който аз и той сме участвали, ние си оставихме душата, сърцето, ние горяхме да сме в битката. Ние горя... Нас не ни интересуваше дали ще се контузиме или какво ще стане. Ние искахме да сме там, искахме да се доказваме, искахме да се изправяме един срещу друг. Вярно, имаше и социален елемент, но това е част от играта. И према, хората си мислят, този предсака, он е он предсака този. Ама няма такова нещо. Това е игра, това е част от играта. Ако не си силен психически и физически. Не може само с физика, трябва и психическия си здрав, за да мога да пречупиш другия в даден момент. Нали, реално, един трябва да вземе наградата, не всички. И, и нали, там се бъркат а, някакви неща. Ти много години си спортувал. Определено си човек, който асоциираме с спорта. Даже преди участието ти в Игре на волята, а, постоянно в социалните ти мрежи правиш такива тренировки с, с популярни момчета и момичета. Да. Спорта за теб е много важен като цяло. Къде виждаш, има ли си първо голямата подкрепа, тази подкрепа, която говорим, като си бил спортист, и, и къде за теб е проблема? Какво, какво трябва да се случи, за да можем наистина това, което каза Юлиан, че ние сме една много спортна нация и сме пълни са ни залите и фитнесите, но имаме все по-малко отличия? Значи някъде е скъсана нишката. Да. Ами, аз единствено съм се занимавал професионално, само с бокс. А, в ученическите си години. Много други спортове съм минал, обаче не съм състезавал. А, за бокса мога да кажа конкретно, че проблема е, че няма никакво спонсорство и никаква мотивация някой да продължава, защото а, реално единствено само хабиш време, енергия а в същото време нищо не получаваш в замяна и в един момент трябва да, да мислиш по какъв начин да си изкарваш прехраната. Това е основният проблем. Колкото и грубо да звучи, е ясно къде се къса нишката, федерациите и всички тези, които са на отговорните постове. Според мен е всичките тези финансирания, ако държавата изобщо отпуска някакви финансирания, те се пребират. И въобще... Финанси не достигат до куповете, не достигат до финансите или ако достигат са в много минимални, а, нали, състояния, така да кажем. Ама те не, под, не срещат подкрепа и в други еси. Аз наскоро си говорих с един мой приятел, а, той ми сподели един много така факт, който аз не мога да казвам, че е истина, но това, което той ми сподели за, специално за арена Армец за нашата арена. Той каза, не виждаш и дори, че волейбола се върна пак във Варна, а, националния ни. А, опитаха да направят а, борците някакво състезание. Той найема на тая, на тая зала е безбожен. А те имат а, примерно два дена да слагат тепихи и да махат тепихи. Но, но и за тези дни им искат такъв безбожен найем. Самата, самата държава, самата политика убива, убива някакси а, желанието спорта. Да, защото да. ако имаме състезания, ако, ако е, са препълнени и са а, достъпни тези зали, нали? защото аз не знам какъв е проблем, но аз ще закарам моите деца. Моите деца ще, ще имат а, култура към спорта, ще им хареса, ще искат и те да бъдат като тези хора, които играят и състезават. Ние не ги показваме нашите спортисти, а очакваме нашите деца да станат такива. Няма как да се случи. Още един проблем има, за който се сещам, за треньорите е много ниско платена работата, за, за повечето спортове. Има и е някои, в които се плаща малко повече, но в повечето спортове един треньор взима заплата горе-долу равна на човек, който работи като касиер, примерно, в верига магазини, което това е, това е никаква мотивация. Все още имаме добри треньори по видовете спорт, но са на изчерпване. Да ти няма как да мотивираш един млад а, човек, който иска да се развива в България, а, който иска да създаде семейство и иска да тренира деца, да прави клуб, да създава сериозен спорт с някаква супер отрепана заплата, примерно от 1000 лева или 1200 лева. Ами те сервиторите взимат по 2000 лева. Е, да. как? Как? как аз млад амбициозен на ще остана в България да тренирам децата? С заплата 1200 лева, примерно казвам. Не казвам, че аз съм в това положение, но има много, които са в това положение. Как ще остане? Няма, няма да остане никой. И стават нещата, те ще видите. За съжаление, аз не искам да съм лош пророк, но. Ами това е и целта ни. В крайна сметка ние се опитваме чрез максим uh, оривенч. Uh, ти много добре юли знаеш, а uh, ти, ти първо ще разбереш и предстои да разбереш. При нас. Uh, макар и това да не е най-рейтинговото, защото смятам, че в България се гледа повече сеира и повече най-вече този елемент. Ние в а, нашия проект залагаме на корено различното. Ние искаме всяки един участник да го по покажем в светлината, в която може да бъде пример за нашите деца. Независимо от това дали е победител или е загубил, всеки един да излезе от играта достойно, с високо вдигната глава и всеки един от участниците да бъде пример за децата ни, за да можем и ние като родители да сме спокойни, че те гледат нещо, което ще ги научи на, на позитивни неща. Така че ще продължим да, да се борим в тази посока. Това е нашата вяра и кауза. А, и продължаваме с а, следващите издания на Максимум. Предстои и, между другото, пуснаха вече кастинг за следващия сезон, дори на, на игри на волята. Ти колко пъти разкажи, защото сигурно ще има интерес на хората, отдавна се опитваш или каква е, каква е така, да си каже, формулата да, да успееш да влезеш такъв формат. Ми формулата е. Да не се отказваш, и в един момент на хората ще им писане да виждат по кастинги и ще те вземат. А, не, ще го това. Да. Не. Не е това. От а, първи сезон, от а, техния сезон, след него вече направо се влюбих в тази игра и започнах всеки един сезон да кандидатствам и с а, мисълта, че ще влизам, постоянно се подготвям и тренирам. Аз тренирам по принцип целогодишно, де, но с тази мисъл продължавах да тренирам, че си мислех, следващия сезон влизам, следващия сезон влизам и си бях казал, ще и е на 40 годишна възраст да съм, но ще вляза в това предаване. Искам да си сбъдна мечтата. И така се случиха нещата, че а, този сезон, в който аз участвах, не знаено защо, са направили два пъти кастинги. А, първия път ме извикаха декември месец. Отидох, имахме там физическо изпитание, което мисля, че не е редно все още да издавам. А, завърших на първо място, но казаха ми не продължаваш. Така и не ми казаха защо. И април месец ми се обадиха още веднъж и ми казаха ела още веднъж на първия кастинг. И аз отидох и тогава вече се случиха нещата. Най-вероятно им е хрумнала идеята, Понумно. че аз съм да. идеален за племето на резервите. Да. Там, а, колкото виждат всички, са събрали доста силни участници и доста... всички да. ужасно голямо желание имат да участват и може би аз пасвам идеално за там и не съм пасвал за другите племена. Смяташ ли, че това беше твоя сезон като цяло виждаш ли се в някои от миналите като по, по изявен, сигурен, да кажем и фаворит, ако искаш. Ще да ти бъде по-лесно в някои от другите сезони? Или тук ти беше място, но конкуренцията ми, беше много силна? Не искам да подценявам останалите сезони. Там също имаше много силни играчи, тук обаче пак ще се повторя, ми се струва, че има повече силни играчи, отколкото в предни сезони. Не знам, може би съм, може и да съм имал различни шансове в предни сезони. Аз затова сега ще се надявам някой ден да имам възможност, ако създадат All Stars, да ме поканят. Да имам... Значи аз при тебе ще имам втори шанс, при тях да имам трети и да мога да се изявя, да покажа а, това, което не съм успял да покажа през. Със сигурност. Аз съм убеден, че и двамата имате място в а, този All Stars. Независимо от а, всичко останало, в крайна сметка, а, според мен един All Stars се прави с най-емблематичните и запомнящи се участници. И а, определено, ако кажеш сезон едно, аз специално си сещам за Веско Панчев и Юли. Да. да, да, да. А, така а, че... Абсолютно. Аз искам а, да кажа, че Игри на волята е а, нещо уникално, а, самия формат, а, самото преживяване а, ми остави следа за цял живот, аз не мраза а, нали, формата и играта, да. беше уникална, просто имах сбусък с един от продуцентите, нали, хубаво хората да го знаят това нещо, да, да. А, изключително много се радвам, че участвах в Игри на волята и че изобщо а, Имах възможност да се докосна до това преживяване. Беше наистина нещо уникално. И колкото и странно да звучи, аз наистина бих се включил в All Stars и бих се сблъскал с всичките тези изявени или неизявени фаворити, за да видим кой колко струва. и Смятам, че не са чах толкова силно. Ще бъде интересно със сигурност. Сега няма как да не обърнем внимание и на една от последните ни теми, но и не по значение. Както знаете, ние се събрахме в името на една кауза, която няма да спрем да повтаряме спасението на българската роза, този символ, който е на път да изчезне. Нека видим това видео, което сме подготвили. Съдбата е отредила на народа ни да е пазител на най-скъпоценната роза от векове, нейното благоуханно масло носи славата на България в четирите посоки на света. Но дали дедите ни, които са превивали гръб, са си представили, че един ден ще се наложи сами да изтръгнем корените на благословените гилови масиви? Само за три години цената на килограм маслодайна роза се е сринала двойно. Това принуди стотици български семейства да изкоренят или да оставят масивите си да постеят. Най-яркият символ на България е на път да бъде заличен. Освен ако не направим нещо сега. Това, което ние можем да направим като, като граждани на тази държава, като българи, е да дадем гласност. Да дадем гласност и да разкажем максимално подробно за този проблем. Защото когато един проблем остане в в сянка, той се задълбочава и в един момент е прекалено късно. Сега, сега това, което може да направи всеки един от вас е да подкрепи проекта SOS Българска Роза, като изпрати СМС с а, текст Роза на номер 17777 и да даде своя примус към спасението на този наш символ. Как ще коментирате? Юли, искам и се и теб да те чуя а, относно това... Ами, аз съм а, изключително щастлив, че ме покани за тази кауза и че, си, че имаш такова сърце и че наистина м обръщаш внимание на сериозните проблеми. Нали? Това, е, а, това е отражение на какво се случва наистина в държавата. Както виждате, не е само в спорта, това е в бизнеса, това е в много други места. Значи, това си е, ако не е очеваден пример, не знам какво е. А, това е традиция от супер много години насам. А, и с такава лекота да се затрива това нещо, не знам, просто на хората явно, които са на сериозните постове, явно ние им по какво се случва. Това е. Това е най-просто казано. Ти беше там, видя, е, докосна се до проблема. Какво, какво толкова... Хората пък си задават въпроса, е, какво толкова пък стане, като изчезне розата? Ще има Турски рози, пак и еди какво си. Какво толкова ще загубим ние? Ами, какво ще загубим? Значи, почваме да губим вярата, почваме да губиме духа, почваме да губим традициите си. Ние ще се затриваме като народ, както е затръгнали нещата. Явно трябва да изчезнем. Не знам какво трябва да се случи. А, хората просто ни им пука. Всеки е самостоятелна бойна единица. Никой не се интересува за другия. Може би и това по някакъв начин ни е съхранило като народ преди много години, когато явно е трябвало това да се случи, но времената са коренно различни. Ако не се обединиме, ако не си помагаме, ако всеки е сам за себе си, няма да издрапаме. Няма, просто нямаше да останем последната дупка на А Аз имам възможност да се докосна до Розата, Розобера, наистина изключително трудно. Ние бяхме 6 души от целия формат, които трябваше да додат доста хора на Розобера, но явно си намериха по-важни причини, поради които не дойдоха. И от целия формат, не знам, не спомням колко души бяхме. Колко 24. Дойдохме. От 24 души дойдохме само 6. А, и 6 души брахме един чувал, може би няколко часа. А примерно за един литър а, розово масло трябва колко? Един тон? Колко трябваше? Много. Съм. много. А, значи, това е изключително тежка работа. А, и става въпрос, че м наистина е нещо, нещо уникално. Нали? Това е традиция, това е това. Ние, а, ние сме а, в цял свят знаят за розата за розовото масло. Най-скъпите парфюми нали? такива а, организации използват нашето розово масло. В Китай не знаят повече отколкото, както в България, и там им пука повече нас, отколкото на българите за. Просто не ни пука за нашите ценности. И затова... Не ни пука има много малка гласност. Ти чул ли си за този проблем, честно казано, тъй като все пак ти си а, момче, което е а, буквално в а, информационните канали попада ти всякаква информация. Всичко, всичко, което е заобикалящо като, като информация. Ми, за жал, за да ти кажа честно, изобщо не съм знал за този проблем. От тебе разбрах от твоята кауза и много хубаво, много хубаво това, че ги правиш тия неща, за жал, съм много некомпетентен по темата и не знам как да я коментирам. Ами, то това е достатъчно голям коментар да. за нас. Защото ако ти, който в крайна сметка си в информационния поток и се сблъскваш с всякаква информация, а не, не говоря за баба ми или за майка ми, които не са в тези неща. Ти не си го чул, значи какво остава за, за масата, за да. големия таков. Оказва се, че може би едва процент, два, може би, колкото и да е страшно а, са чували за този проблем. И, и лошото е, че разказвайки за този проблем имам усещането, че продължава българина да не си дава сметка колко много можем да загубим. Защото ако ние си загубим символа, а ако загубим това, което е най-големия печат на, на, на това, кои сме ние, защото розата е нещо, с което сме известни, както Юли каза, ние ще загубим своята идентичност. И това ще бъде пагубно за всичко останало. И е много важно, много е важно хората да осъзнаят проблема и да дадат гласност. Независимо от кой зависи да се поправи този проблем, в крайна сметка трябва да се поправи. И ние хората трябва да искаме да се поправи. Така както искаме да се поправи всяко едно нещо, което е значимо и ценно. С това мисля да приключим. Благодаря ви изключително много за това, че бяхте мои гости. Те първо ще се виждаме отново, със сигурност, за много неща. Uh, пожелавам ви абсолютно успех, Юли, на теб пожелавам успех в формата. Няма да, няма да издавам. Да издавай, да. Предстоят страхотни неща, наистина страхотни. А с теб съвсем скоро ще се видим и ще мериш сили с хора като него на една нова за теб арена, един нов реванш. Благодаря, че бяхте част. Много ти благодаря за поканата. До скоро ще се видим скоро с следващите ни гости, които ще бъдат тук. Ние продължаваме. Подкрепете ни. DMS на номер 17777 с текст Роза.